Добре дошли в още една истинска история, разказана от Reddit. Ти ме обвинявай, аз ще ти покажа, че не е така. И така, миналата Коледа моята жена и аз купихме един от подаръците за дядо Коледа на нашия 9-годишен син от определена компания за търговия на дребно в Обединеното кралство, която също има много магазини тук, в Ирландия. Беше футболен рикошет. Нещо като батут, в който риташ топката и тя отскача обратно към теб. Както и да е, ние го купихме от техния ирландски уебсайт и не мислихме повече за него. Минават няколко дни и получаваме известие от определена куриерска фирма с кафяви униформи, че има дължими митнически такси за нещо и както можете да си представите, купихме много неща за децата, така че трябваше да проверим отново какво сме направили, поръчах и не остана нищо, което да се внася. Така че естествено предположихме, че е измама, така че казах на съпругата да се обади на компанията и да разбере кой го е изпратил. И това е друга куриерска компания, базирана в Обединеното кралство. След малко ровене и проучване се оказва, че това е нашият рикошет. Бяха го изпратили от Обединеното кралство чрез местен превозвач до кафявите униформени момчета, за да ни го доставят. И двамата с съпругата ми сме с увреждания, така че допълнителна такса от почти 50 евро, когато и двамата вече имате фиксиран доход, е жестока, особено по Коледа, така че и казах да го плати и аз ще се справя с търговеца на дребно. Първия ден, когато се обадих, трябваше да се обадя 3 пъти, задържайки се на изчакване за поне 20 минути всеки път, но бях търпелив и учтив, защото преди съм работил в кол-център. Така че знаех, че тези хора само си вършат работата, но поисках да говоря с мениджър и ми беше обещано да се обадя всеки път, което никога не се случи. Вторият ден беше доста подобен. На третия ден започнах да се дразня, затова се обадих обратно, чаках още по-дълго на изчакване и накрая не понасях повече тези глупости. Казах на представителя, че всичко, което искам, е 50 евро обратно, защото правата ни на потребителите в Ирландия диктуват, че човек трябва да бъде информиран за всички допълнителни такси при покупка най-късно на последния екран за плащане. А в този случай там нямаше нищо, което да показва това и можех лесно да повторя този проблем, като сложа същия артикул в кошницата си и отида отново до екрана за плащане и нищо не казва, че ще трябва да плащаме такси за внос. Представителят беше безразличен към ситуацията, но се опита да помогне и това, което каза, ме изнерви. Той ми предложи подаръчен ваучер от 20 евро, който да използвам на уебсайта им, но по-важното беше, че ми прочита изявление. Той каза, че съветваме нашите клиенти, че може да има такси за DDU, неплатено мито за доставка, т.е. митнически такси за всеки артикул, който се изпраща извън Обединеното кралство. Тогава го попитах къде се съдържа тази информация и той направи пауза, след което каза, че всъщност не знае. Казах, ами знам едно нещо, не го пише никъде в тази транзакция, защото проверих и тъй като това е нарушение на моите потребителски права, ще дам на вашата компания последен шанс да поправи това. Нека вашият мениджър ми се обади в рамките на следващите 60 минути или ще публикувам целият този провал в LinkedIn и ще свържа всеки висш служител във вашата компания. След това затворих телефона и зачаках. Отново няма обаждане. На следващия ден влязох в LinkedIn и изпълних обещанието си. Създадох публикация, в която подробно описвах какво са направили, като ни залепиха с скрити такси и че пренебрегват исканията ни за мениджър, както и всичко, което казаха и направиха. След това тагнах всеки висш офицер в тази компания, от регионалните мениджъри, през европейските директори, чак до главния изпълнителен директор и ги засрамих за това как управляват компанията си. Това, дами и господа, сега беше акт на война. Малко след като публикувах това, забелязах, че те свалиха елемента от уебсайта си в опит да скрият това, но трябва да са мислили като глупак, който не разбира как работи интернет. Те не разбраха, че когато търсите ребаундър на техния сайт, той показва въпросния артикул, така че направих екранна снимка на това, след това друга на страницата с артикул, която сега липсваше,
Но след това направих Google кешира търсенето на същата страница и намери версия от преди 2 дни, която с радост показва артикула. След това добавих коментар към оригиналната си публикация, подчертавайки как се опитват да го скрият с доказателствата и ги тролят за тяхното отвратително поведение, особено по Коледа. След това отново тагнах и засрамих всички висши офицери и в този момент наистина започна да привлича известно внимание, не само публично, но и 3 души в режим инкогнито. Прегледаха профила ми. Чудя се кои биха могли да бъдат те. Така че, естествено, направих екранна снимка на третмата мистериозни посетители, изброени в моя профил, и направих същото. Коментирах собствената си публикация, подчертавайки го и ги тролвайки за тяхната некомпетентност. На следващата сутрин получих обаждане от старши изпълнителен директор в централния им офис в Обединеното кралство, който на практика ближеше ботушите ми с извинения, питайки ме какво може да направи, за да поправи това. Казах и, че първоначално исках само моите 50 евро обратно, тъй като не беше честно, нито дори законно, че трябва да ги платя, но тъй като трябваше да положа толкова много усилия, за да привлека вниманието им, сега исках моите 50 обратно, пълно възстановяване на цялата ми покупка и исках да запазя продукта. Това беше единственото нещо, което щеше да накара това да изчезне. Тя поиска няколко часа, за да го поправи, и аз казах «добре». Около час по-късно отново получих обаждане от нея с извинение. Тя поиска адреса ми в PayPal, където изпрати 50 евро, след което възстанови цялата покупка и ни позволи да запазим продукта. Очевидно и благодарих за помощта й, защото на този етап бях просто щастлив, че свърши, но ще бъда прецакан, ако позволя на някой да ходи из семейството ми, дори и да е компания с 58 000 паунда годишно. По-голямата част от историята тук е, че не приемайте глупости от никого. Може да съм само един човек, но гледната точка на моите синове за дядо Коледа е много по-ценна за мен от мнението на някоя търговска верига, която не се интересува от клиентите си, нито как работи етично. И стигнахме до края на друга истинска история, разказана от Reddit. Кажете ни в коментарите какво мислите. Оставете вашето мнение. Към следващия.